Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, драги зрители на Контракоментар. Вече сме 20 000. 20 000 абонати на Контракоментар. Благодаря ви за доверието, благодаря ви за подкрепата, благодаря ви и за интереса. За това, че всяка вечер сме в Контракоментар дълги години, заедно с моите събеседници и ваши гости. Благодаря. Остава още съвсем малко време, буквално броени минути преди да затворим вратата след 2023 година и да отворим път за новата 2024 -та. Имаме късмет да живеем в интересно време в България, през година, в която имаше много политически новини. В началото те звучаха сензационно, дори нелепо, но после сякаш се адаптирахме към тях. Едноличното управление на президента приключи за сега със съставането на тройната коалиция. Тя пък не съвсем благозвучно беше наречена сглобка. В нея Пеевски и ДПС са от квотата на Герб, а Борисов от квотата на Продължаваме промяната и Демократична България. Също главния прокурор, известен още като главния каскет на републиката, беше извършено покушение. То по-скоро приличаше на новогодишен пиро ефект. По-късно той беше отстранен от поста си. Неговото място зае изпълняващ длъжността, който поне не ни занимава с собствената си персона, но пък не се занимава и кой знае колко с корупцията и политическата престъпност у нас. На посещение в България през 2023 година беше президентът на Украина Володимир Зеленски – Визитата му разобличи държавния ни глава. Стана ясно, че президентът ни не е голям привърженик на международния право Фред. Ако беше обратното, той щеше да ни спести открития урок, който украинския му колега изнесе на Дандуков 2. Визитата обаче очерта пътя, по който страната ни беше тръгнала след няколко години управление на служебни кабинети. За съжаление, този път също получи определение, което е заплашено от обесценяване – Евроатлантически път. Посоката, в която гледат всички от селфитата с Зеленски, все пак ни отведе до демонтажа на монумента на окупаторите в центъра на София. Идеята, лансирана от мен през 2022 година, Зеленски да говори пред Българското народно събрание, пред Българското общество се реализира през 2023, макар и не съвсем буквално. Снимките с него обаче очевидно поразбудиха някои наши политици и слава бога ако това е така. Да, наистина вярвам, че имаме късме да живеем в интересно време в България. Страната, в която никой не е заличен, никой не е нулиран и никой не е канцелиран за своето парти. Дори и да сложи маси за прием в спортна зала на концерт на легендите на балканската музика Лепа Брена и Драгана Миркович. Няма да му се наложи да записва видеообращение, изпълнено с покаяние, дори и след като концерта се излъчва в новогодишната нощ. У дома и стените помагат. Вярвам в това. Представете си, че лидерите на сглобката бяха подхванали обществените ни медии, така както примерът Туск го направи в Польша, на абордаж. Тогава нито генералният директор на Българската национална телевизия щеше да стои в кабинета си на Сан Стефано 29 години след края на своя мандат, нито пък един журналист в Българското национално радио щеше да записва интервю с руския посланник, което след обществен скандал да бъде свалено. А още по-малко същия този журналист щеше да говори пред чужда медия срещу България, и единственият възмутен от всичко това щеше да е политик, санкциониран от две партньорски на България държави. Скъпи приятели, въпреки всичко, наистина имаме късмет да живеем в интересно време в България, която не само е географска част от Европа, но е част и от семейството на цивилизованите народи на този континент. Европа има по-голяма численност от Америка. Европа има харта за човешките права. Европа е и сигурност и стабилност. Затова трябва да мислим и за предстоящите през 2024 година евроизбори. Хората, които ще изпратим в Брюксел и Страсбург, трябва да работят не само за собствените си биографии, а за адекватно българско присъствие в европейските партийни семейства. Нашето силно присъствие там е важно и нужно. Да, искам да пътувам с кола в Европа без граничен контрол през 2024 година. А българските евробагноти вече да са в обращение. Това е важно и за бизнеса, който най-вече се интересува от сухопътните граници, а не само от въздушния и воден Шенген. И да не пропусна, освен Шенген, време и визите с САЩ да бъдат преодолени. Да паднат. И всички ние да пътуваме така, както пътуват останалите европейски граждани. Особено тези, които са от Шенген пространството. България и светът. Тук нещата са сложни, както се казва. Не може и не е добре, че в България все още има сили, които ни дърпат към Москва. Независимо, че няма да се откажат от привилегиите на европейските фондове, европейските институции и Европарламента. България е част от света, в който има правила и сигурност. Свят, в който граници не се прекрояват с войни. И за това трябва да направим необходимото България да остане в този свят, а не да се насочва към руския мир. Скъпи приятели, благодаря на всички ви за цялата тази година, в която бяхме заедно. Заедно обсъждахме бъдещето на България, защото тази България е нашата България. Желая ви хубава, успешна и здрава нова година. Благодаря ви!